Здравейте всички, тук съм аз и тук до мене е. Paradox Gamer. Значи днес ще ви покажем един страхотен мод, много е готин. Значи първите, той се нарича Jump Pads. Превод такива подложки, които ви помагат да подскачате. Освен, че освен, че може да подскачате вие, могат да подскачат и разни мобове. Примерно... Чакай да Ще... спомня нещо. Чакай, аз ще спълна, виж. Кокошка. Тънк. Не крипър. Предлага крипера, майде кари. Да, бе, да. Добре, Омага, виж какво се получи на фреймрейта. омага. Нещо не мога да спомням, а иначе се получава да знаете. Да, добре, Но, айде кажи, това е първият джампад. Казва си се просто... да, прави се ето по този начин. Един слаймбол и отдолу pressure plane. Да, Много изкача просто. мачи само до 5 купчета, не съм сигурен. Ето, вижте ме. Да. А, Ох, ето гледайте. значи втория е... Аква. Аква. Не, Не, джампад плюс. да, Jump Pad Plus. Ето, Който ви изкачва нагоре с 10 блокчета. вижте. Снимайте да видят хората. Вижте, гледай са. Пиу, бум, бю, готово. Да, той Сега се прави, вижте, той се прави един слаймбол, един джъмпат и отдолу това какво е плужък плейт или... значи един слаймбол, един jump pad и stone pressure plate. И така, това е най-великият джъмпат. А, Сега ще кажа как се не бе казва. глупости, това е pad плюс плюс. Пат плюс, но е най-велики според мен, защото вижте колко високо скачам. Да, sticky piston, стария pad плюс и redstone. Много Как го елементарно. прави? Пау... Чули, сними нагоре, виж. Да, 17 купчета нагоре. И стига толкова. Това. Значи, това сега е Portal Pad. Айде, Играе ролята на портал. портал, да. Айде, идвай. Ето, вижте сега какво става като минете. Бам и директно в недъра. Така има и за другия, за Ада. Не за Ада, ами за края. Да, ние ще ви покажем само основните, защото другите са малко тъпички. Има едни, дето взимат кръв, други пък запалват всичко. Омага. Те пъсат до мен, аз съм тук. Ама и аз съм тук. Къде? Стигнахме до Speedpad. О, забравих да ви покажа как се прави. А, а, значи, обсидиан блокове в кръгче и после jump pad и над него flint and steel. Т.е. запалка. Много Значи, елементарно е. така, покажи как се прави джампада и аз ще и демонстрирам какво прави. А това зеленото по средата е стария първият jump pad. Предполагам схващате. Тук имаме speed pad. Играе ролята на speed. Всичките тия падове са много удобни за джъмпове. О, да. Ето Парадокс подготвя тук едно килимче. Вижте как работи. Ето вижте пак. Вижте, тук е малко по... Ето Да. гледайте. Гледайте колко съм бърз. Вау. Като слоник светкавицата. Да. Значи прави се елементарно. Даже ако питате мен е най-лесно от всичките. След следващия пад. Gold Nugget. Златна жилка. Един обикновен jump И pad. клей. И отдолу един клей. Много просто. И speed. Така. Следващия. Това майче е... Не, това е... То също нищо не прави. Не. Той е Booster Pad. Сълза на газ. Jump Pad и Gold Nugget. Но... Да. Ти си го сбъркал, не е вълна. Вълна, бе! Виж какво е това! Това е импакт пад. Глупи, виж какво се прави. От вълна джампад и отдолу... Аз съм взел Booster Pad. Аз ще си взел ти. Иначе бустер пада. Бустер пада също е за скачането. Има и тук къде за мас. Да. Прави се от вълна. Да, и как ти каза?
И всъщност да, не прави нищо, не знам защо. Може да прави нещо. Аз уж търсих ден, но нищо не намерих. Най-ме кефи джимпа. Спидпада, много ме кефи той. Значи този се прави вълна, jump pad и pressure plate, обаче от Iron. Следващия пад е lime, такова цвят lime, pressure plate и накрая всъщност това какво е? Май е sugar, да. Това какво е? Това май взимаше кръв, да. Както са, последното взима кръв. Не. Стой малко. Ето, Значи лайма се прави много лесно от кактус, който се пече. Печете кактус в фурната, след което трябва да получите кактус грин, слагате го до bone meal и получавате lime dye. не взима кръв, виж, нищо не става. Докато както се взима, покажи както се виж. Ползвате speed 5 и накрая отдолу слагате sugar и получавате това, което не знаем отново какво прави. Аз ще мина на survival, за да видя какво ще се случи. Нищо. Покажи както спада, аз там не взима кръв. Да, както спада, взима кръв. Той поне върши някаква работа. Ако нещо много ме дразва. Да, ето, чупите както от пустинята, взимате първия пад и под него слагате един pressure plate и се получава много просто. Значи това по принцип са основните падове, с които бихте ги ползвали, ако правите някакъв джъмп. Но има и още, които са по-такива игращи ролята на трапове, капани, които едва ли ще ги ползвате. Примерно огнения пад се прави от Blaze Powder, т.е. когато убиете един Blaze от ада, ви дава Blaze Rod. Blaze Rod, като го сложите в крафтинга, получавате Blaze Powder. После, ако го сложите под него, ако сложите първия Jump Pad и го получавате. Също се прави от Magma Cream и обикновен Pressure Plate. Други начини на крафтване няма. Това са двата основни. Отделно има и Slow Pad. Ползвате пясък на душите от ада, след което под него слагате Jump Pad и отдолу един Iron Ingot. Това реално мисля, че играе ролята на нещо, което ви забавя. Сега ще го тестваме. Не те виждам. Виждам само как го слагаш. Не, той забавя скоростта ти и седно си върху соуса. И точно да. Виж. Виж как аз. Виждам. Много бавно, даже по-бавно от соуса. Да, много бъгаво такова. После имаме Spawner Pad. Какво? Spawner Pad, значи взимате обикновен Jump Pad и над него слагате спаунър. Това реално няма как да го направите, но да видим реално какво прави. Парадокс, покажи, моля те. Чакай да взема един спаунър. Да си отворя... Добре, ще взема един на пик. И... Какво трябва по принцип да стане? Би трябвало да спомня нещо, аз така си мисля. Не, чакай. Ох! Дай да видя, ако съм пусна на гейм от 0, ако ще стане. Нищо не става, просто споунър. Може би трябва да му зададеш някаква команда или ти да знам. Не знам какво прави. Както и да е, и последния, който реално не показахме, поради съображения за сигурност, тъй като не искаме да си съсипваме. Искам аз. Ето ти да ти спокойно. Значи хора, това най-ме кефи, само да го намеря. Ето го. Снимаш ли? Не, ела тука. Къде си ти чай? Не те виждам, нещо си не видим. Тук, добре, вижте сега хора. Сложи някъде. Ето го пада, снимаш ли? Не. Или Едно. Бум. Много ме кефи. Да. Отделно има и още един пет, който играе ролята на End Pet. Значи прави се простичко с Aya Vendary. Казва се средата Portal Pet. И когато го сложите, директно ви слага в края, телепортира ви директно там. Казва се Endpad. Да. Ето И сега минавам през него. Ето те. Последния пет, който реално... Не ме тепай. Защо? Жив ли си? Не, отепаме. Брат. Да я запазна.
И сега къде съм? Някъде си. Между звездите. И аз умирам. Той съм някъде до тебе, ето те.